Знаете ли, че в тунел Железница са изградени над 10 системи за безопасност, които включват осветление, вентилация, пожароизвестяване, СОС връзки, аудиооповестяване, видеонаблюдение, модерна система за мониторинг и други. Всички те са свързани с единна система за цялостен контрол и управление SCADA. SCADA е потребителско интерфейс приложение, което представя процеса посредством анимирани символи, обединени в екрани и системни съобщения. Следи се последователността на процеса, състоянието на отделните агрегати, апарати и технологични параметри. На екраните оператора има възможност да наблюдава всички технологични зони. Извършва се запис и архивиране на данните на възникналите събития и алармени съобщения с цел контрол, подобряване и оптимизиране. Нека да разгледаме вентилационната система на тунел Железница. Основното й предназначение е да осигури достатъчно количество пресен въздух за разреждане на отделяните от превозните средства вредни емисии. Вентилацията осигурява добра видимост в тунела, чист въздух за пътниците в превозните средства, както и за персонала по поддръжката на тунела. Освен това, системата осигурява и защита в случай на пожар, като не допуска неконтролирано разпространение на дим. Изградената вентилационна система е на високо съвременно ниво. Във всяка тръба на тунела са монтирани по 16 струйни вентилатора, разпределени в 8 групи от по 2 вентилатора. Разположени са над пътните ленти, монтирани на метална конструкция от неръждаема стомана. Основната посока на изхвърляне на въздух от всяка тунелна тръба съвпада с посоката на движение на транспортния поток. Системата е реверсивна, могат да се обръщат посоките на въздуха при възникване на пожар. Така аварийната вентилация осигурява адекватно на ситуацията състояние на въздушния поток според вида и мястото на инцидента в тунела. При изграждането на тунел Железница безопасността на гражданите е приоритет. Предвидено е 45-метрово уширение за престой в случай на авария, както и 2 галерии за автомобили и 4 за пешеходци, свързващи двете тръби на тунела. Във всяка тръба има разположени по 8 СОС кабини, които сигнализират в командния център при наличие на човек в нея или отваряне на вратата й. Предвидени са и ръчни пожароизвестителни бутони, както и аварийни СОС телефони. За спокойствието и комфорта на гражданите е дадена възможност на всички мобилни оператори да изградят своя мрежа и да обхванат тунела. За първи път в България като елемент на тунелно съоръжение е изградена хеликоптерна площадка с размери 40 на 40 метра. Тя е част от предвидените мерки за спешна помощ и евакуация в случай на по-сериозни инциденти. Площадката е свързана с обслужващия път за автомобили към автомагистрала Струма.